Така да кажем за Данчо. Данчо Магаранчо, его е. Данчо проститутката, така наречената курва, викат му Козела. Данчо Козела дръпна и направи парите заради баща му. Ето, американски специалист по корпоративи и поглъщания. По-известен като бащата на знаменитостта на Дан Билзериан. Това е Пол Билзериан, баща му. И тук батко прави едни схеми, дърпа едни милиони. Нали, накратко, няма влизаме в подробности, защото боли го кура хората за подробности, нали, другите неща са по-интересни. Тия къде ще ги кажа аз. Та баща му взима едни 200 милиона от оня, преебва една камара хора, преебва ги уния, взима парите, чак кашира там, той си знае къде, кашира, идват федералните, ева сега ще го набиеме в устата, цак, ама тук нема едни 200 милиона, то вика нема проблем, аз съм ги взел, добре, като си ги взел, сега ще ти ебаваме мамата, нашия вика, добре, разбираме се, ще ви дам едни там 2-30 милиона, нали, малко да смекчите, уния, що цалчините, добре, айде, цак, дава, лежи, каквото трябва става, вика на сина си, гледай са, тия пари, по някакъв начин трябва да ги узакониме и Данчо Магарето, Козела, веднага, най-простата схема, защото, нали, с диплома, сега те първа да става професор, да се прави на професор, няма да стане този фокус. Какво трябва да се направи? Най-лесното, печели му от хазарт. Аз съм като играч, покер, гледай сега какво става, правя големи милиони. И той наш го прави Данчо Козела. Данчо Козела отиват на някой турнир и Данчо вади едни милиони и казва, гледай са, на тебе ти дам един, на това един, на това един, на това един. Ако искаш, остави ме да спечела, нали, разбират се. Там не е така, както аз го казвам, нали, остави ме. Нали, пораздавай това онова, разбира се, за да мога да ги узакони по някакъв начин. Дава на това на ония викат окей, и на това, който играе срещу него, вика, дам ти тука 5, аз ще си взема от, дали, наградния фонд е 10 милиона или там 20, не знам колко е, но пак е на баланс, Да излезе на нула, най-лошото което е, да излезе на нула, за да може да си вземе тия пари, да се му свежи, узаконени и да мога да развърта. Иначе я раздава на това на оня, там на тия картоиграчите, къде са неговите така наречени колеги, покер играчи, на това милион, на това един, на това така, на това два и печели няколко такива покер турнира, бие, дърпа, оттам като дърпа, тия са му курволяците, два курволяка, взима си курволяците и курволяците трябва да ходят така, да посрещат гости, да му отговарят за да си наемат хора, да му мият колите, разни такива неща. Баща му вече си бара кура, вика, окей, тук така ще е схемата, нали, ти си като играч, ще мога да си переме, ще мога да си взимаме, ще даваш и на мене. И нашия вика, окей, ще го раздавам, ама все пак, нали, трябва да го раздавам бухем, какво си. Баща му вика, действай, нали, ама малко по-така. Нашия първоначално почва да се прави на бухем, вижда, че федерални оня никой не го закача, вика, окей, значи мога да си позволя още, имение, хеликоптер, яхти, по едно време почва да се надскача, айде, има още един-два турнира, правиме турнирите, знае процедурата, раздава на тия, за да може да си ги узакони, дори да излезне с 1 2 надолу, не е страшно, той другите си ги натрупа. И
постепенно, какво прави? Нали, за да се прави пак на голема работа, защото все пак не е най-големия бач на света, за тия проститутки, къде са тук. Една от схемите е как да трупаш известност. Има си, да речеме, яхта някъде, на някое пристанище, през седмица или през месец, там той си знае схемата, прави си партита, курвуляците идват и им казва на курвуляците: айде, аз ще те помпам, това онова, нали, бърз секс, ала бал, няма да те натискам много и ти си седи на яхтата, хапвай си и това онова, аз се грижа за тебе, когато прецениш, седи си, никой няма те закача, ама е така си около мен, аз обичам женското присъствие, нали? Ако мога си те бодвам от време на време, ти си моето момиче и това го обяснява на всичките, на целия фургон с курви, където и товаря и ги кара сам натам. И те момичетата си викат екстра. Тук е яхта, ям си без пари, седа си, спа си, всичко ми е окей. Айде, не съм готина путка, е с Данчо магарето, там с козела, екстра. И ще ми е супер. И така. Ама нещо последно време гледам, почват да му свършат парите, защото нашия го раздава голем бухем, мисли си, че тия милиони няма да се свършат. И баща му е евреин. Баща му е евреин. Значи това Пол Козлето и той е евреин. Също от лобитата. Те затова, гледай се, те като на Якоб, те затова не са ти ебали майката. Разбирате се. Идват уния приятелите евреите, значи всичките, аз това им обяснявам, всичките тия къде са, той е оня, нали, трябва да знаеш колко ще си наскачаш, защото пак еврейските лобита, ама като почнат той еврей да се бърка на работите в друг еврейн, и там вече, кой е по-силен, той чука. И тук работата, гледай, курвуляци. Курвуляците обясняват на курвени, направени, как си му е реда, цици, дупе, тяло, 1000 операции, защото иначе тя без 1000 операции не може да прилича на нищо и всичките са чучела и товари курвуляците. Хайде, цак, гледай, Ignite House, ала бала, има си 2 курвуляка, ходят курвуляците и тя почва веднага. Тук сега ще ви покажа на Данчо колите, тук е тая, тук оная и никога не се е женил. Никога не се е женил. Лови, праска тая, праска оная. Баща му от фондовете там потвърна некой лев, нали да се върти парата изправното и работата е окей. Ама ти като си го сметнеш, разбираш, и той си е направил къща, имоти и такива неща, като му удариш чертата, нали е колко да е? 20-25 милиона. 20-25 милиона. То Rolls-Royce да не е 4 милиона. Нали е половин 1 милион Rolls-Royce. И она кола един, и къщата като да сложиш там 5-10 милиона, и другите 5-10 милиона, и си прави едно такова, една яхта за 5 милиона, така, тя ги има 5 милиона, тя е като блок, като ти от Люлин. Такива блокове ги има, яхти. И какво му трябва? Къща, яхта, това, онова, курвуляците там при него, после само излиза шари, за едно шарене на ден да харчи по 2 до 10 хиляди долара, сметни го. 300 да изхъби на месец. За 4-5 месеца това ти е 1 милион, да речем. За една година, за харчулък, така имаш 2. А до 200 милиона, това знаеш колко е. 10 години да живее като цар и господар. И сега нещо е, спукал е гумите. Гледай какво става. Спукал ги е, да. И така, отделно се занимава с марихуана и такива неща, до едно положение. Преди години се занимаваше, видя, че ще го ебат, вика не, айде,
от тук съм взел едни пари, айде така, нали, не е само да е покер играч, защото то, гледай са, като се види колко добър покер играч е, то го има там и в, тук, в YouTube, правила такива онлайн покери, залагат това, онова. Те хората му взеха парите и го оставиха гол на пушка. И той вика, какво става? Какво става? Не си. Значи, гледай сега, колко покер играчи други ги има, които са 100 пъти по-добри от него и ще му вземат парите. Ама не са толкова богати и толкова известни. Това е схемата. И той е от еврейското лоби, иначе не. Няма как. Няма как да стане този фокус. Проститутките, всеки си вика, то е окей, а той също е балон. Всичко е спукана гума, всичко е балон. Life is life и после почва. Имения разпродава и това, онова. Те така ще му е съдбата. Това мислиш? И ще вземе там неко 4-5 курволяка най-верните и ще седят около него и с последните пари чука помпа харчи и това е. И това ще му е пенсията. Какво мислиш? То така става. Големия его е. Гейн Брок, плеер покер. Фани ме за луя. Какво мислиш, че то Дан Козела е толкова добър ли? Големия играч? Не. Има ги 100 пъти по-добри играчи и големи тарикати от него. Така че... Ето като Майкъл. Ама няма. За него няма да говорим. Фейк е. Много ясно, че е фейк. Как няма да е фейк? Добре, че баща му взел уния милиони, та да мога през него да ги препере, да си взимат и тех и си делкат и това е. А може, гледай сега, може да е взел и 400 милиона, па да вика, че са 200. Не се знае. Щом с това се е занимавал, щом... В час е, в час. Той е хитър, той е в час. Това е цела схема. Какво мислиш? Гледай как ги е натрупал. Що ги е трупал? То така ста. Заради това е дръпнал баща му. Ето, кариера, сток паркинг кейс, раба, бенкрупси, пунта мара, една турба пари. 900! Какво е това? Мулбек, Флорида, така, пърше. The offering 900. Взимава, една турба пари. Нали? То се види, който иска да се поинтересува, но аз я знам историята такава, защото тя си е така. Един фургон курви и курвите. Няма яхта, няма къща. Ела с мене. Искаш и тук бомбонче? Седи. Живей си тук, няма проблем. Така идва от време на време. Аз си те помпам. Нали? И си живей, хапвай си и това, онова. Джакузите има тук, каквото искаш. И те такива по-известни путки с хубаво тяло. Перфектно. Даже му правят и реклама. И нашия вика, екстра, супер. Сега гледай какво става. И така е работата. Който иска и се интересува и вижда за какво стана въпрос. И това е. И като ще виж, знаеш кога ще му е съдбата? След 10 години ни вес, ни кос. Това ще. Don't fall, нещо пада. Банкрутира и то. Му бикос, така, банкрупт. Бекграунд. Ще удари и банкрута и бекграунда. Няма. Това му е съдбата. Аре, чао от мен.